Днес небето и земята са събрани в молитвена радост. Радост, за да прославят славното успение на Пресвета Богородица. Днес църквата не стои безутешно край гроб, а тържествува пред отворените двери на вечността. Защото майката на живота преминава от земния живот към небесния, от временното служение към вечната слава, от прегръдката на апостолите. По повод храмовия празник на църквата Света Богородица в Пазарджик се състоя празнична света литургия, отслужена от Негово високо преосвещенство епископ Поликарп, първи викарий на Пловдивския митрополит Николай. За православните християни Успение Богородично е празник, посветен на края на земния път на Божията майка и преминаването й към вечния живот. Денят е известен като Голяма Богородица. За какво се помолихте днес? За здраве, да сме живи и здрави цялото семейство. Какво ще пожелаете на всички празнуващи днес? Са живи и здрави. За какво се помолихте днес? За здраве най-вече и да благодарим. Какво ще пожелаете на всички празнуващи днес? Пожелавам им здраве, имениците са здраве и с гордост да си носят името и Богородица да закриля всички ни. На празничната света литургия бе и кметът на Пазарджик Петър Куленски. Наистина много специален ден, освен че е един от най-големите християнски празници, Успение Богородично. Това е и храмовия празник на нашата църква, Света Богородица. Наистина сме благодарни на епископ Поликарп, че дойде тук в Пазарджик и отслужи тази тържествена света литургия. Молихме се, разбира се, за здраве, за благоденствие и Света Богородица да закрили всички жители на Пазарджик. Използвам момента да поздравя всички празнуващи, всички именици на този светъл празник, да им пожелая много здраве, много щастливи моменти и да прекарват повече време със своите близки хора. И тази година, 15 август, събра множество хора, които потърсиха вяра, утеха и благословение под покрова на Божията майка. А когато празникът отмине, остават молитвите за здраве, за близките и за по-добри дни. Именно в това вярващите откриват смисъла на Успение Богородично, вярата, която остава и след празничния звън на камбаните.